Гледай лошо. Не се карай, мам. Гледай лошо. Смешно ли ти е? Айди пак, гледай лошо. Какво ядеш? Какво ядеш? Какво ядеш? Няма повече. Не, няма. Ти и толкова не трябва да ядеш. Я сега ти взима една кърпичка. Дърпай, дърпай, дърпай. Оп, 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 оп. Браво. Хайде сега ти извърши устата. Браво. Я сега гледай лошо. Смешно ли? Как ще правиш? Кексчетата се правят, да. И